Какво става, бе, гайс? Как сме? Какво правите? Не сме се виждали от цели 2 дена. Всъщност, вие ми гледахте реакциите, но снимам чак седмица по-късно. Най-накрая има светлина отново и днес ще реагираме на един човек. На поредна легенда от българската рап музика и сцена. Смисъл, ако не го знаете, чиба от тука, ами именно Явката, който изкара нов трак преди няколко дена и нямаше как да не му реагираме просто. М. Яка кучка цялата в Шанел вика искам Джани, Яжо е жумел. Отново пипа ципа, проблема е дебел. Аз не ти предлагам обич, имам друга цел. Знам, че търсиш някой да те гаври. Покажи ми, че не са като другите пачаври. Яжо няма лев, разполага само с усет. Нищо, че е гнусен, всички искат да го вкусят. Ригите текат напреде, назаде. Поисках си културно оп и тя ми даде. За дружно си сътрудничим за обща полза. Ти черчафи вече никой няма да ги ползва. Роя в твоята... Батмичо Вайпс. Това е Батмичо Вайпс. Тук в началото каза Яжо и Джани. Това случайно да не е нов трак скоро. Моля, много. Искам. Да се надяваме направо да е начало на албум. Явка, моля се, не си пускал от изключително много време. Искам. Между другото, чакайте, гледайте. А? Кой се знае, знае. Да, даже е подписан. Продължаваме. Сякаш търся руда, ям те без посуда. Ах, каква възбуда, голи и потни с... Чакай, загубя се. Напреде, назаде, поисках си културно оп и тя ми даде. За дружно си сътрудничим за обща полза. Ти черчафи вече никой няма да ги ползва. Роя в твоята... Сякаш търся руда, ям те без посуда. Ах, каква възбуда, голи и потни с тебе две животни. Не знам какво се случва, свършваш ме за стотни. Пуци я се кротни, тук сме цяла вечер. Горещия език те разтапя като глеча. Не съм бълък, дето клипчета снима. Просто съм дошъл да ти развалям грима. Топ си бече, мека като хлебче. Харесва ми в теб, че не ми искаш и левче. Добре, че на мен се падна това късметче. Намери си друг, който да те гали следче. Кажете, мили дами, и моля не лъжете. Жените по-перверзни ли са от мъжете? Аз те спечелих, не ми пука кой е губел. В твоята мазулка се забива моя дюбел. Ти си бясна, тясна и опасна. Не те ми дава зор, те знаеш, че имам астма. Как си му ти харесвам страстни звуци. С тебе май ще имаме прекрасни внуци. Няма деди, няма папи. Яжо ги търмачи по вълнени чура. Тука се забива моя дюбел. Ти си бясна, тясна и опасна. Не те ми дава зор, те знаеш, че имам астма. Как си му ти харесвам страстни звуци. Не те ми дава зор, знаеш, че имам астма. Мале човек. Даже пее за нещо, което... Рапира за нещо, което принципно е... Той е факт, че си е неговия стил, защото е като Бат Мичо, но... нямам какво да кажа, човек, Явката. Той е един. Един е в България такъв. Ма наистина е един. С тебе май ще имаме прекрасни внуци. Няма деди, няма папи. Яжо ги търмачи по вълнени чорапи. Всички май ти връзват, сори нещо казали. Имаш ли представа колко пъти са ме рязали? Щом гащите на баткото са бу. Тя бързо усети най-сладкото табу. Царя на вулгарното, харното. Чукам те на парното. Фен съм на непопулярното. Something like a phenomenon. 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 Яжо ги уби. Аз в момента не знам какво да кажа, но трябва да кажа нещо, защото видеото ще е 2 минути, иначе ще е само песента, но това бяха 2 минути класна лирика, човек. Даже когато пее за нещо толкова вулгарно, той някак си го прави красиво, човек. И, нали, всичките препратки и всичко, той винаги няма значение за какво рапира, какво пише, винаги препратките, начина по който реди, то се знае, че е той. Той няма друг. 10 години така не стана комерциален. Велик, невероятен просто. Наистина не знам какво да кажа за него. Аз не мисля, че точно на човек като него мога да му кажа нещо. То си личи. Той го прави лежерно, той си го е казвал. При него изглежда сякаш не е трудно. Ама е много трудно. При него изглежда сякаш да рапираш. Не е трудно. Обаче човек, който да качва толкова рядко и даже без да пускам песен всяка година, моя го е казвал и съм на абсолютно това мнение. Няма друг като него. Няма и да има. И мисля до тук да приключвам клипа. Мерси, че гледахте. Искам наистина да благодаря на абсолютно всички, които ми въртнаха обратна връзка, защото бях почнал видео, в което
Благодаря за обратната връзка. Може и да излезне някой ден това видео. Може и да не излезне. Там не е реакция, там е простотия. Но тук искам да благодаря на Боян Тодоров, на Айфа, на AMP, който ми писа след реакцията веднага. Писа коментар в тубата. Наистина не очаквах изобщо някой на хората, които реагирам, да ми даде обратна реакция. Защото аз наистина нищо, кой знае какво не казвам. Аз просто се кефа. И мерси много на подкрепата, макар и да е малко, но има. Даже един човек ми беше писал да не нарадвам толкова много, обаче човек ще се опитам. Обаче с тези паузи, които си взимам между моето говорене, са досадни да ги оставям. Поне за повечето хора не знам дали ще се случи, но ще преценям. Мерси за обратната връзка още веднъж. Ако искате да се абонирате за Яжо, задължително. Ако ви харесва песента, харесайте моя. Ако ви харесва това просто аз как лафя простоти на някакви и реагирам на някакви песни, може да се абонирате, за мен съм много благодарен. Ако искате нещо, на което да реагирам, може да ми пишете продължение в коментарите. Айде! Яка кучка цялата в Шанел, вика искам Джани, Яжо е жумел. Отново пипа ципа, проблема е дебел. Аз не ти предлагам обич, имам друга цел. Знам, че търсиш някой да те гаври. Покажи ми, че не са като другите пачаври. Яжо няма лев,